Аз проверях само да прочитам сега 24-1. Обаче на мен толкова неща каза, че ако аз не кажа, ще рискувам да не съм толкова важен. Това е допустимо. Ако от вас може да се прочете, повечето предполагам не, бях написал явно за премиерата и за Еми, и за книжката, и бързо ще го повторя, защото е нещо, което е значимо според мен. Аз казах, че не може силно емоционален човек да бъде поет. Защо не може? Естествено може да пише всяка неща, но... Защото силно емоционален човек е абсолютно превзет от своята емоция. Аз човек, за да бъде поет, трябва да може да погледне отстрани и да я пише по много различни начини и разни аспекти, за което си искам. От една страна националност, от друга страна образно мислене, много стабилно